You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way. Ето, че става чудеса. Здравейте! Първо се представете на нашите зрители. Здравейте, казвам се Мануела Василева. От Стара Загора, от 2 години омъжена. Щастлива. Абсолютно щастлива омъжена. Добре, каква е изненадата, която вие кроите вече за своя съпруг и тя ще се реализира много скоро и зрителите ни сами ще видят? Аз много се надявам първо изненадата наистина да е за двамата. Ами, всъщност в тези балони са пуснати послания, които той трябва да подреди, така че да разгадае цялото послание, т.е. смисъла на това, което искам да кажа. Дали ще се сети кой изпраща тези балони? Аз мисля, че определено ще се сети. Но мисля, че за него вълнението ще е по-голямо, отколкото целта да нареди посланието. Мисля, че той от вълнение ще се притесни даже. Факта, че вече от 2 години сте съпруга, означава, че вие за пореден път празнувате Свети Валентин. Какво е за вас този празник и само той ли е ден на влюбените? Не, според мен това, че сме женени от 2 години или от 15 няма никакво значение. И не е това единствения ден, в който хората трябва да са влюбени. Според мен всеки един миг, в който можем да кажем обичам те на половинката си, трябва да го правим. А това можем ли да наречем тест за любовта? Ами, тестовете са различни, т.е. аз съм подлагала на тестове своя съпруг. Мисля, че всеки ден сме подложени на такива тестове. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. Ние сме от телевизия Стара Загора, предаването преди 12. Да. Разбира се, отзад има още една изненада, която ви очаква, така че може да дадем път на дамата да се появи, за да ви информира коя е тя всъщност и защо сме тук. Здравейте. Ние сме от Радио FM+. Правим една промоция. Рози за Свети Валентин. Слушате ли Радио FM+? Значи знаете за нея. Ами една дама се обади, направи заявка да доставим за вас. Сега тук е много вълнуващ момента. Преди, уважаеми зрители, да започнем с пукането на балоните, нека сега да предоставим щастливата възможност с трепет и вълнение този мъж да прочете посланието, което е написано до него в тази Валентинка. Обръщаме, пише Радио FM+ отпред, но не това е посланието. Ще го направите или ще го прочетете ли? Ти си ласката на любящата длан и вкуса на целуващите устни. Ти си огън и страст, радост моя и оазис сред пясъчни пустини. Аплаусите са ясни. Така че сега започваме с пукането на балоните. Във всеки един от балоните има послание, дори само буква, която вие трябва да разгадаете какво означава. Пукайки всички балони, ние ще достигнем до посланието. Секунда, един по един. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Обичам те горещо. Буен огън в мен гори. Искри в очите ми ще има, чак до сетните ми дни. А сърцето се ревниво пазе. Може
Пристан само твой да бъде. Тебе всичко съм ти завещала. Едни ръце треперещи за теб. Брегът на вечната ми вярност. Едно море с безброй вълни. За мен си тъй прекрасно нежно. Ухание за плодови градини. Мечтата, без която не мога. Не мога, не заради мен, а защото теб обичам безвъзрезно, мили. Безрезервно. Изненадан ли бяхте? Меко казано изненадан. Да, знае, че нашата камера още повече смущава ситуацията, но обича ли Мануела винаги да прави такива изненади? От миналия път се знам, обичам. Как ще отвърнете? Не знам. Много високо дигна бариерата, не знам често. И какво ще кажете на всички от тези мъже, които ще получат подобни пожелания, подаръци и внимание от страна на своите любими? Да го оценят в пълния смисъл на думата. Защото това рядко се случва. Вече сме на втората изненада, която така стои в очакване какво ще се случва след малко за нея. Тя е Катя. Какво друго знаем? Сега на помощ тук ще ми дойдат амурчетата. Катя, за вас има послание любовно. Предполагате ли от кого може да е? Да. Да гадаем ли? Тук питат от първия път ли ще познаете или да отваряме тефтера с имена все пак. Напрежението и вълнението е голямо. Секунда само. 1 година сладко робство. 1 година сладко робство. Да. Така ли е наистина? Не знам дали е робство. А като какво го определяте? Не е робство сега. Има точка. Да, сетих се вече от кой. Сега ето изненадите още от него. Получавали ли сте друг път от този човек, който в момента по този начин изразява любовта си, подобни послания? Не точно такива, ама да. Тоест да разбираме, че не само 14 февруари е ден за влюбените за вас. Да. Какво ще му кажете чрез ефира на телевизия Стара Загора? Да, благодаря му много, обичам го. Не знам какво повече да кажа. Какво целихте с това? Какво искате да й кажете? Кажете го чрез нашия ефир. Исках по по-нетрадиционен начин да й покажа, че я обичам и че мисля за нея. И днешния ден беше особен повод да го направя, като това става благодарение и на вас, и вашето радио, и също така и телевизия Стара, за което съм изключително благодарен. И мисля, че се получи доста добре. Това ли е начинът един мъж да каже обичам те на жената до себе си или да изрази любовта си? Значи има много начини, това е един от тях, другия е когато и го показва лично и когато само тя го усеща и никой друг. И какво си пожелавате именно в деня на влюбените? Да сме щастливи дълго време, заедно, да се обичаме и това е най-важното.